Здравейте, разговаряме с Алексей Степанов и Елица Личева от отбора на Лъвчетата. Разкажете ни малко повече за себе си и за отбора. Значи от детски футболен клуб Лъвчетата е по-специално за децата родени 2004 година е съвсем много сформиран отбор, който се представя доста добре в лигата. Очакванията са да се представим на добро ниво и да градим отбор за до година за по-силно представяне. Аз съм бил дългогодишен футболист, играл в България, в чужбина. Сега съм вече от другата страна, треньорски към треньорите. По-различно е, напрежението е малко по-голямо, по-различен вид е, но затова сме заедно с децата да си помагаме. Аз съм Елица Личева и съм в отбора на Лъвчетата. Аз съм капитан. Поред мен добре се правим, вратар съм. Треньор ми е много добър и се надявам да продължавам след така. Браво, дано! Ти да ни разкажеш малко как се реши да преминеш от другата страна при треньорите? В един момент идва, когато човек преценява с какво иска да се занимава. В случая аз прецених с това, което цял живот съм го правил състезател, да продължа и като треньор. Защото футболната кариера не е вечна, а по-хубаво от това да научиш някое детенце на това да играе в футбол и как да го играе правилно няма. Искам да помогна с опита си на младите дечица да могат да се развиват, да спортуват, което е най-важно, защото спортът е занемарен, не се обръща достатъчно внимание, а спортът е здраве. Абсолютно съгласен съм. Как виждаш развитието на детските школи в България в последните години? Има някакво израстване, но за съжаление, примерно в София са прекалено много школи. За съжаление обаче в провинцията не се обръща достатъчно внимание на детско-юношеския футбол, което е жалко. Трябва да има дечици, трябва да има спорт, трябва да има и футбол. Може би школите на Литекс и Лудогорец сега в момента така се развиват в провинцията. Как виждаш тяхната? Те работят по европейски стандарт, което е много добре. Условията, които предлагат, са супер. Работят в правилна насока, искат да развиват от най-ниското ниво, което е начина, за да може след години да берат плодовете. Това е пътя. Пожелавам им да не спират, да не се отказват, да няма промяна и все повече отбори да взимат пример от тях. Абсолютно, съгласен съм. Капитана как реши да се захване с футбол? Аз първо бях на урок по плуване, нещо ми харесваше и реших да се пробвам в футбол, защото аз в принцип си го обичам. И после реших да стана и вратар. Колко сухи мрежи имаш през този сезон? Не знам. Но... Не ги броиш? Да, не ги броя. Добре, пожелавам успех тогава на отбора на Лъвчетата и дано се изкачите в класирането и да продължавате с хубавото представяне. Благодаря. Важното е децата да играят, не е важен резултат. Прекалено са малки още да търсим амбиции, успехи на всяка цена. Важното е да играят и да се забавляват, разбира се. Абсолютно. Успех! Благодаря.